споделя с вас просто едно бягство. Здравейте, приятели! Аз съм Мария Хитева и вие сте в моя канал Думи и музика с Мария Хитева. Къде е моята прекрасна в кавички зелена кърпа на главата, с която се опитвам да си предпазя косата от слънцето, ами в чантата ми. Реших да я махна и да заприличам малко на човек до някъде. Правя това кратко видео за вас, за да споделя моето бягство от големия град в момента. Аз съм беглец. И в момента аз избягах от Пловдив. И го правя доста често. Просто споделям с вас тази магическа рецепта. Когато битовизмът ви дойде малко в повече, когато усетите, че ви точат повече енергия, отколкото вие може да дадете, яхвайте се на колата или на някое превозно средство. Предполагам, че има автобуси, защото имаше доста спирки по пътя. Аз съм в момента в Родопите, нали? Недалеч от Пловдив. Малко е странно за мен, като човек от Балкана. Там Балканът винаги на север, а на юг е хоризонта. Докато тук е точно обратното и е малко странно за мен. Споделям с вас и едно участие да покажа. Си го казвам, защото това просто го направихме за кеф. Аз и няколко мои колеги и приятели, заради които всъщност до голяма степен на тях се дължи моето решение да избера Пловдив като мой град. Защо? Защото това, което ми хареса е да се разхождам по главната улица на този град, отдаден на спокойствието, на маняната, нали? Всичко може да почака до утре, нали? Да не говорим за тоновете история, с които този град ни залива. Където и да вървим, даже под земята, всъщност на всеки метър под нас има много история и чар. Ние просто свирим за нашите приятели. Това е. Пълна импровизация. Петър Демиров, който е хванал така нареченият китар, не е китара. Ки означава клавиш или можем да го преведем клавиштар. Нали? И с него той откри, че му е много забавно да свири бас. Ник Апостолов е на ударните, а аз съм на клавишните и пея. Аз също пробвах въпросният клавиштар и исках да свиря бас във време на време, само че открих, че клавишите са изключително малки и аз съм доста по-глезена, очевидно, от Демиров. И му казах, дръж си китара, въобще не го искам. Искам да си седна на пианото и да си пея, ти свири бас. Ако се чудите какво прави портрета на другаря Тодор Живков от лявата ми страна, най-добре е да питате Петър Демиров. Аз от няколко дни го наричам Петър Демаркус, защото има един гениален басист, който се казва Маркус Милър. Всъщност аз го наричам Петър Демилър. Нали? Това е негова закачка. Петър Демиров не е голям фен на другаря Тодор Живков, но откакто разни неща започнаха да се случват напоследък, той започна да изпитва една такава саркастична, иронична носталгия към тези времена. И просто една закачка.
If manners make it makes insane.